Добър вечер, това е Панорама. Какво ще видите днес? Политика под напрежение. Тук са коментаторите Димитър Ганев и Първан Симеонов. Въстание на стотния ден, Арман Бабикян е в студиото. Какво реши историческата комисия? Доцент Наум Кайчев, разговаряхме с него на линията от Скопие. Мрежата, ефирът и думите. С нас е и Любен Дилов син. Започваме обаче с медиците на предната линия. С разгарянето на епидемията, мнозина се питат, ще издържат ли те? Катя Тодорова беше в Пирогов. Пирогов. Болницата, която никога не спи. От началото на пандемията тук се лекуват едни от най-тежките случаи на COVID. Медиците почти са забравили дните, когато са им ръкопляскали. Времето, когато самите те са молили всички да пазят себе си и тях. Истината е, че са изтощени. Живота ми, по-голяма част минава тук, в болницата, в лабораторията. Изтощението е много, много голямо. Изморени сме вече всички. Тя и нейният екип създават лабораторията в Пирогов, където се правят първите PCR-тестове от началото на пандемията. Тогава буквално спят в болницата. Със седмици не е виждала децата си. Не е предполагала, че битката с съмняващите се ще се окаже също толкова трудна, като тази с вируса. Да заповядат и да видят. Нашата лаборатория е разположена точно срещу COVID-отделението. И да ви кажа вечер, когато си тръгваме и осветлението, лампите са светнати срещу нас. Виждаме пациентите в стаите. Някои са в тежко състояние, другите стоят на прозорците изолирани, с тъжни лица. И действието буквално се развива. Пред погледа ни виждаме колегите с скафандрите, които обслужват цялата им съотдайност. Когато държиш тънката нишка между живота и смъртта, отдавна си научил как да отделяш важното от маловажното. Доктор Димитрина Димитрова е анестезиолог и отдавна знае това. Наистина е много отговорно, но малко хора го оценяват. Защото те пациентите винаги се вълнуват кой е оператора, кой е, нали, по-малко значение отдават на нашата работа. Тя е доста отговорна. Винаги има нужда от още хора, от още колеги, от апаратура, но може би най-важното е да сме обединени в тази битка, да бъдем заедно. И по този начин мисля, че ако всеки се държи отговорно към себе си и към околните, че може да се справим. Докато данните отчитат все повече заразени и смъртни случаи, теориите на конспирациите набират все по-голяма сила. Светът изглежда живее в непрекъсната битка между истината и лъжата. Трудно е за всички. Болниците в страната са на ръба на силите си. Все по-малко са и медицинските сестри. Изтощава ги не само работата. Може би това, че има много хора, които не вярват и които гледат с лека ръка. Просто да, влизайки в магазини, като видя, че някой е без маска, просто не мога да си обясня как може човек, слушайки, чувайки за какво и да рече, да пренебрегва елементарните неща. Трудно е, но не трябва да се отказваме и трябва да продължаваме да казваме, че това съществува. Който не вярва, моля да заповяда, защото наистина то съществува и е много сериозно наистина. Генерално ни промени. Дори напоследък се замислям как ще мина към нормалното си темпо някога. Не мога да си го представя това, кога ще бъде. И как, например, ще си тръгвам в 2 часа от болницата и какво ще правя с толкова свободно време. Понякога всички те признават, че когато е най-трудно, усмивките от детското отделение могат да ги съживят, макар да знаят, че няма нищо по-страшно от детското страдание. Да го лекува е избрала млада лекарка. Преди 2 години е завършила с отличие. Избрала е да остане в България. Щастлив лекар съм, когато видя някое детенце, което е било тежко болно, да тича по коридорите, защото вече чувства по-добре. Когато някоя майка ми каже, много ви благодаря, вие сте страхотен доктор, това е нещо, което ме кара чувствам щастлива.
караме да плача, когато срещна пък неуважение от пациентите и когато няма колегиалност между самите лекари, между колегите също. Така че това са неща, но също така с една приятелка имаме, така се шегуваме, че един път месечно плача, когато си получа фиша за работната заплата. Доктор Тея Александрова е сред медиците, които подкрепиха колегите си на първа линия в началото на пандемията, като благодари на всички, че пазят себе си и тях. Най-вече мисля, че всички оценихме, че най-важното нещо е здравето. Мисля, че това е нещо, което успяхме най-сетне да го оцениме и да го осъзнаеме, което като че ли преди го взимахме така като наготово. Сигурна съм, че ще се намерят механизмите и начините да се справи здравната система, но това до голяма степен зависи от хората, от нас самите, да спазваме правилата, за да не стигаме до там, че да я пренатоварваме. Но съм сигурна, че има механизми да се справиме. Научихме всички, мисля, че видяхме, че всички сме равни. Виждаме, че страни с изключително напредно държавни системи и здравеопазване, те също са поставени на колене пред този вирус, така че всички хора сме равни. Може би мисля, че това беше най-така осезаемото, което поне за себе си изваждам като извод. Това ни променя и се надявам да ни прави по-добри и състрадателни към хората. Надявам се. На всички колеги мога само да пожелая сила да се пребориме с тази зараза. Ами най-вече да бъдем единни и да бъдем хора и да си помагаме. Живота винаги продължава. По един или друг начин той няма как да спре. Винаги продължава, независимо от новите обстоятелства, които трябва всеки от нас да се научи. Но живота винаги продължава, той винаги е по-силен. Надяват се. Времето на пандемията е променило всички. Казват, че ще се справят и всичко ще бъде наред. Това, което премълчават, е колко често крият сълзите си, но не искат да го знаем. Ами то има много ситуации, които карат човек да си преглъща сълзите ми, когато не може да помогнем с нищо. Има такива случаи. Скривам ги, успявам. Не е лесно? Не е лесно. Не е лесно. Очевидно не е лесно. Политолозите Димитър Ганев от Тренд и Първан Симеонов, който е директор на Gallup International. Здравейте! Здравейте! Сега като съберем COVID, криза и протест, какво получаваме? Ай, ще получим пълен мандат. Не знам всъщност. Казвам го с известна горчевина на иронията, защото това с COVID е нещо, което по-хубаво да не се беше случвало. Но като цяло, по-скоро от ден първи на COVID-а, той подейства така леко мобилизиращо за българите и лекичко скочиха показателите на доверие във властта. После като отмина първата вълна, властта изтърва качели момента за бърза и достойна оставка и заигра една игра на нерви, игра на изтощаване, в която те си кажа, няма право да се оттегли. И разчита до някъде на идването на кризата да направи хората малко по-предпазливи. Тоест, властта си мисли, че идването на икономическите последствия на кризата няма да направи хората по-радикални, ще ги направи по-предпазливи. Така че като съберем всички тези обстоятелства, Борисов май ще се опита този път да изкара мандата, може и да се получи. Не знам. Опитва се, ще успее ли обаче, Димитър Ганев? Аз бях казал тук преди, може би, месец и половина, някакси в разграда на протестите, че Борисов е в оставка на полусъединител. Струва ми се, че тук в последните няколко седмици се включи скорост редовни избори. Не казвам, че не може да се превключи друга скорост, но за сега това е скоростта. Но въпросът е власт. Може да взема думата само от да. Първан, от казаното за Първан, за COVID. Да, да. Гледах репортажа с интерес. Знаете ли, понеже днес буквално получихме данни, ще ги публикуваме в понеделник, няма да казвам нещо, няма да ги разкривам сега, но по статистика, като че ли има повече заразени, нали? Това някакси да. Не е тайна. От никога обаче уплахът е по-малък. От март? От март, да. Което днес търсих отговора на това, вероятно, защото това вече е нещо по-познато. COVID, имам предвид. И
Когато март месец беше тази медийна история, която доведе до локдаун, до затваряне практически в целия свят, аз тогава си позволих да кажа, че вируса раздели две партии, поне в България това беше партията на Мутафчийски и партията на Мангъров. Във всяка държава имаше Мутафчийски и Мангъров, да. не сме някакво изключение. Струваме се, че ако партията на Мутафчийски беше на власт през март, април и май, като че ли всички сега слагат на власт по-скоро не Мангъров, да кажем, защото това е по-крайен случай, но въпреки по-голямата статистика ми изглежда политически много по-трудно да се стигне до подобно затваряне. Но просто гледах днес обществените нагласи в тази посока. Защото като гледаш данните, няма как да не видиш, понеже терените явно са съвпаднали, все пак има 20% в България, които ще кажат, че коронавирус няма. Да. И още ли? Това не е шега. Сега ги гледах преди да дойде. Така че, нали, искрено се надявам малко вразумяване на настъпи, защото иначе не мисли какво може да стане в здравната система. Въпросът обаче е за властта. Защо тя не налага по-остри мерки? Защото не иска или защото не може? И двете по-скоро не може в момента. Значи властта няма такова доверие, тази власт, че няма легитимността да наложи ново затваряне. Честно казвам, в същото време не иска да има сериозни икономически последици. Макар че Борисов, ако го слушате, той плаши с икономическите последици, надявайки се, че по този начин ще направи хората малко по-предпазливи и няма да искат резки движения. И се надява и това да работи в него. Но и политически не е лесно в интерес на истината, защото в момента, в който се обявят, примерно, мерки за затваряне, а и на така по-сериозна социална дистанция, въобще за несъбиране на много хора на едно място, ще го обвинят веднага, че всъщност това е заради протестите. Че иска по някакъв начин да задуши протеста. Ако се стигне до затваряне в България, понеже това е въпрос, който получавам непрекъснато от приятели, колеги, познати и прочее. Пак ли ще ни затворят? Да. Това означава, че е взето решение в практически почти всички държави в Европа да се затваря. Тоест България няма да остане остров. Не казваме, че в никакъв случай няма да се затвори, но това нещо трябва да стане преди това в много държави в Европа, за да се стигне тук до затваряне. България няма да бъде пионер. Със сигурност. Добре, виждате ли, упорито задавам този въпрос напоследък, почти във всяка панорама, виждате ли на хоризонта нов победител? Или нови победители? Съюз от нови победители? Двете основни партии загубиха, нагълтаха вода през юли. От тогава насам данните циклят. Просто зациклиха седмица след седмица, месец след месец, всички агенции дълго време редно е също. Двете основни партии потъват, разбира се, по-потърпевши ГЕРБ. И хората търсят трети опции, междинни опции. Дали няма да гласувам, дали ще изляза да гласувам и не подкрепям никого, дали Слави Трифонов, дали Демократична България, дали Мая Манолова. Нали? Както виждате, за трети опции се опита да се кандидатира дори ВМРО. Нали? Те казаха, седнете се, разберете. Тоест, идва време, в което ще се търсят някакви такива трети опции. В този ред на мисли, двете големи изглеждат губещи в момента. Естествено, че ГЕРБ изглежда най-губещ. Не знам дали БСП може да е новия победител, но ГЕРБ може да се окаже нов губещ. Тоест, аз не виждам БСП да расте особено, но ГЕРБ може да падне под БСП. Другият въпрос е, че ГЕРБ има и парите, и местната власт, и вторите начини, и ми се струва, че не е изключено да си вземе изборите. На мен така ми изглежда играта на ГЕРБ. Те ще опитат да си вземат изборите, след което най-вероятно ще кажат, айде сега, вие се пробвайте, съставите срещу нас някаква непопулярна компромисна коалиция, както по времето на Орешарски, и ще чака народа да си спомни с добро пак за ГЕРБ. Тук обаче има едно обстоятелство, което не знам дали Борисов отчита изборите. Имам чувство, че при всички положения изборите ще бъдат оспорени. Ако ГЕРБ бие с малко, ще бъдат оспорени, точно защото е малко. Ако ГЕРБ бие с много, ще бъдат оспорени по беларуския вариант. Вие бихте прекалено много. Ако електорат на БСП се затрудни с машините, ако има машини, ще бъдат оспорени. Ако няма машини, пак ще бъдат оспорени. Няма да бъдат оспорени само ако опозицията бие, което пак казвам не е невъзможно. Тоест големият въпрос вече не е какво ще стане с протеста, с оставката и всички тези неща. Сега изборите ли са месец по-късно или два по-рано, след тая въпрос е, ще бъде ли признат изборния резултат от обществото? Това е основният въпрос. Тоест пак въпросът е за доверието, както и при COVID. Ще бъде за доверието и въпросът ще бъде за доверието после, защото после, аз не знам как точно се управлява страната, трябва да се измислят компромисни формули, което никога не е лесно, защото голямото питане ще бъде, дозряло ли е българското общество да види сини, червени и слави трифоновисти зад едно и също срещу Борисов. Тоест Борисов такъв дразнител ли е, че да легитимира това. Не знам, това трябва ли. Добре. Аз само под един по-общ знаменател ще опиша дали печеливши и губещи. Със сигурност, нали, лесният отговор е да, разбира се, ГЕРБ загуби.
ерозия в обществената подкрепа се наблюдаваше и през август, и през септември. Въпросът е, че ако сложим един по-общ знаменател, всички парламентарно представени партии загубиха. Няма нито една парламентарно представена партия в настоящия парламент, която да е спечелила този протест. Дори тази, която имам пред БСП, която поддържаше твърд опозиционен курс в продължение на 3 години и половина, не спечели. А този, който се очерта по-скоро печеливш, е така наречената извънпарламентарна опозиция или по-скоро части от нея в лицето на господин Трифонов, Има такъв народ, и на Демократична България. Обаче, чисто символично, има ли потенциал БСП след промените, които се случиха там в нея, да дръпне пред ГЕРБ? Защото това е символичен акт. Нещо изключително важно се случи в БСП и тук ми се струва, че се подцени това, което се случи, или поне не се коментираше толкова. Всъщност имахме два много ясни епизода. Епизод номер едно, прекия избор. Аз да ви кажа, членската маса, или ще го нарека така, това колективно политическо тяло на БСП, членската ни маса, е доказвала в годините, че много добре разбирала процесите, които стават в тази партия. И те бяха в една... Имах един много тежък проблем, проблема за единството. Един исторически проблем за БСП, който беше поставен и сега. Това разделение, този конфликт се преживяваше много тежко вътре в БСП. В случая членската маса на БСП беше поставена под една дилема и тя изглежда по следния начин. Има ясен конфликт, има двама представители на опозицията и на ръководство, Кирил Добрев и Корнелия Нинова. Единият вариант беше на членската маса да не излезе и да не каже своето мнение. Или тези, които казаха, няма да събере активност. Всъщност това, което се случи, е, че членовете на БСП влязаха на терена и дадаха много ясно послание. Забравете за това разделение, имаме председател, той се казва Корнелия Нинова. Това остави вътрешно партийната опозиция без ход. И фактически никой не успори този избор. Това е епизод 1. В епизод 2 обаче се случи една друга промяна. Епизод 2 случи на конгреса. На конгреса на БСП. Там, разбира се, преотвърди лидерството с мнозинство, което спечели Корнелия Нинова в Националния съвет. Но във вътрешно партийната опозиция се случи промяната. Какво имам предвид? Каква беше вътрешнопартийната опозиция преди този пряк избор и преди конгреса? Една хетерогенна опозиция, с различни фигури, с различна история. Георги Гергов, Димитър Дъбов, Сергей Станишев, Красимир Янков, Валери Жаблянов и прочие, мога да продължа да изборявам. Нито един от тях не е част в момента от вътрешнопартийната опозиция. Фактически вътрешнопартийната опозиция се консолидира около една фигура в лицето на Кирил Добрев. Или по друг начин казано, какво имаме след този процес, който се случи? 4 основни фигури. Това са Корнелия Нинова, председател, Крум Зарков, който е човека, който спечели най-много гласове като член на Националния съвет от конгреса. Калоян Паргов, който устоя по някакъв начин на натиска на ръководството да го сменят от поста на председател на столична организация. И Кирил Добрев, който е като лидер на вътрешнопартийната опозиция. Забележете, това е друго БСП. Не казвам дали е по-добро или по-лошо, но това БСП така съвсем най-общо. Само един има 50 години и то наскоро направени в лицето на Корнелия Нинова. Тоест, това са съвсем нови хора. Това е един процес, който тече от началото на 2020 година и свърши буквално преди седмица. И това прави БСП, което е по-различно. Пак казвам, това не означава непременно, че това прави БСП победител или непременно загубил. Но първо предстои да видим в следващите 6 месеца това по-различно БСП как ще се представи. Първан Симеонов, виждате ли в тази седмица създаване на нови съюзи или разтрогване на стари? Или не, всичко е още дим, в който не може да се ориентирам? Абе, дим, ама... В тази година се случи нещо ново. Наистина ново. И това е, че сини и червени застанаха заедно срещу ГЕРБ. И даже бих казал, сини и червени и уния, които викате сините и червените са маскари. Нали? Винаги в България имало такива три опозиционни течения. Говорили сме го много пъти. Едното БСП-арско, другото прозападно-либерално и едно, което науката обикновено нарича популистко. Сега не знам дали това е вярно. Това определение, между другото, е тъпичко. Обикновено не работи. Но тия три да са заедно не го бяхме виждали. Видяхме го за първи път на местните избори в София миналата година, когато на втория тур така се случи за Мая Манолова. Ако си спомняте, между тогава отровното трио имаше доста сериозна роля в това. Така че има ново, но то не е коалиция, съюз или нещо. Такова е синхронизация. Това е много важно.
И сега за него предстои големия тест. То не е през тази седмица, то това е голямата новост на тази година всъщност. Добре, ще говорим по-нататък, да се прехвърлим на протеста. Тихомир Игнатов да ни каже какво се случи в последния половин час, откакто ти се включи в новините. Има ли нещо ново? Добър вечер! Викове, оставка, отново огласят центъра на София. Петото велико народно въстание преминава на фона на проливния дъжд, който тази вечер се изля на София. Дъждът обаче не охлади страстите, а напротив, шествието започна в 20:30 по Сокор Лофос. Преди това обаче имаше още няколко точки. Протестиращите първо се спряха пред Александър Невски. След това се отправиха към сградата на обществената телевизия, където, както виждате, атмосферата тук в момента е изключително разгорещена. Основният акцент тази вечер са изказванията на четиримата евродепутати, които подкрепиха протеста. Общ фронт срещу корупцията, очите на Европа са върху нас. Земя, отровена от корупция, няма как да просперира. Това са само малка част от посланията, които бяха отправени днес от трибуната на протеста. Виждате, отново протестиращите се намират пред сградата на обществената телевизия, където Великото народно въстание продължава. Към момента няма напрежение, няма провокации, сблъсъци с полицията. Това е обстановката тук към този час. Добре, благодаря ви. Арман Бибикян, един от ровното трио е тук. Добър вечер. Добър вечер. Защо това въстание ще бъде последното? Това ще е последното преди да се обогати инструментариума за битка срещу властта. Тоест няма да бъде последната проява на протест. Които са негови поддръжници, които намаляват. Репутацията на България намалява. Шансовете да получим пари или инвестиции намаляват. А ние броиме дните на някакъв човек. А протеста не намалява ли и той? Защото дали блокирането на кръстовища и хора, хвърлянето на яйца по хора и по празни сгради или по пълни, това спечели ли приятели на протеста и съмишленици? Протеста свърши нещо много голямо. И разбира се, най-голямото, което е направил, не е яйцето. Протеста прогони страха, който беше налегнал всички. Прогони мълчанието. Прогони онова удушаващо усещане, че ще бъдеш уволнен, набеден, окалян, уплют в съответната кохорта, медии, собственост на един едър мъж и така нататък. Тези напластени страхове бяха изритани. Тапата на бутилката изчезна. Целта оправдава ли средствата? Да, всеки метод е окей, за да бъде свален Борисов. Всеки не. Но това са едни от най-елегантните методи на фона на това, което сте снимали и показвали в Каталуния, в Париж, при жилетките, в Гърция с стопанските работници. Ние сме такива финни европейци на фона на всичко това, което става в Европейския съюз, да не прескачам океана. Фино ли е да обкръжиш един човек и да го плюеш? Не е приятно за гледане. Не е приятно нито за вършене. На вас харесва ли? Вижте, на мен ми харесва това яйце от детската задача, математическата за Колумбовото яйце, който след като открил Америка, прибрал се и завистниците скочили веднага върху него и ми казали, али сега, ако не беше ти, щеш да е някой друг. И той извадил едно яйце и им го дал. И казал, добре, искам да го задържите стабилно и изправено, без да помагате на яйцето. Заповядайте. Мъчили се, нищо не станало. И той внимателно счупил яйцето в основата и то застанало. Стабилно. След него всички правили така. Човешкото достоинство така, е целият, което като го начупиш малко да стои изправено. Не, повярвайте ми, след нас много хора ще хвърлят яйца. По всеки, който реши да управлява по този начин. В това също няма цвят. И няма ляво и дясно. Не знам, аз за целта и средствата... Са, вярно ли е, например, че вие стоите зад сайтове, в които има фалшиви новини? Не. За зла участ на управляващите. Твърдо не. Ами, пробваха вече много години. Кое пробваха? Да ви кажа, че издавате или... Да. Или да. Да, из... да.
Тоест не стоите твърдо. Опитите продължават. Раздели ли се протеста, господин Бабикян? Вижте, протеста на всички хора. Той не е частна собственост на някого. Ще отречете ли, че имат хора, които се карат вътре помежду си и всеки се опитва да си отреже парченце от него? Или не е това? Не е вярно това? Ами не, може и да е вярно, но е глупаво, ако е така. В смисъл, който е тръгнал да реже и да приватизира протест, това пък е много глупаво. Вижте, преди малко казаха, че се отиши до Александър Невски. Дадох си сметка, може би защото вече удъртявам. Върнах лентата 30 години назад. Двамата души вдясно от мен са по-млади, но Дилов със сигурност помни. Преди 30 години няма начин. Със сигурност и ти помниш. На този площад преди 30 години стояха квази десни, квази леви, стояха хора като Стефан Продев, стояха хора като Слабаков, като Желев и така нататък. Те стояха един до друг. Заради член първи. Защото искаха да махнат диктатор. Ръководна роля на една партия. И те се събраха. Ние, понеже бяхме по-млади, по-нагли, по-горещи, по-близко до яйцето някакси. И някакси не ни харесваше това другаруване. Айде сега, паш пак тези с онези. Оказа се, че са нужни усилията на всички, за да бъде срината монополната власт. Живков не беше избиран на свободни избори 11-12 да. Пъти. Хитлер беше избран на свободни избори. Само веднъж. И това му беше достатъчно. Не 11-12 пъти. Но продължи 11 години. А вие ще правите ли партия? Непрекъснато вече 2 месеца не задават този въпрос. Почвам да се замислям на въпроса. Тоест... Аз не ти дам една. Замисляйте. Служили хора, ще намерят. Смисъл, не сте се отказали от тази идея тотално? Аз лично... Не отричате... Не мога да взема такова решение. Освен това не представлявам никого, освен себе си. Да, за вас ако питам. Ако въпросът е за вас питам, да. Тези трима души... Не, за вас лично. Вие сте тук. Аз лично сам нямам намерение да правя такова нещо. Това е колективен спорт, както Дилов прекрасно знае. Тренирали сме заедно, както се казва. Сам човек нищо не може да направи. Ако хората на протеста решат, ако има още хора, които са съгласни, и аз гледам на това като на инструмент. Инструмент в смисъл, че има два варианта, а може би повече. Единият вариант е 365 години, дена в годината да живеем на площада и всеки, който пипне обществено благо или пък прескочи закон, както стана онзи ден в Народното събрание и в Министерски съвет, също стъпкаха два закона без да им мигне окото, когато ставаше въпрос за Козлодуй, няма значение. Това за тях няма значение. Или да бъде произведен ражен, който функционира вътре в Народното събрание и бие през пръстите. Или и двете. Може би този вид власт има нужда и от двете. А може би и от неправителствения сектор. Може би трябва три ражена. Тоест... Но ние трябва да върнем държавата там, където трябва да се намира. Дори с цената да влезете в някоя партия или да участвате в... Аз съм член на партия от 10 години, но не ми личи. И не съм произнесъл за 100 дни нито веднъж името й. Защото там не съм като член на партия. Там съм просто като гражданин. И там има хора поне от 15 партии. И не съм, нали, щом вие ме питате, значи не сте чули нищо такова. Не се опитвам да приватизирам нищо, нито да го водя в някой ъгъл. Не става дума за това дали имате отговорност към хората, да ги поведете в някаква посока, защото така или иначе вие сте един от тримата души, които се нагърбиха с някакви отговорности по време на този процес. Ами така стана. Единият изпитваше студенти, другия излизаше от съдебна зала, само аз изглежда стоях кротко и сух в офиса. И за около 38 минути се изстреляхме към Шадравана в центъра преди 100 дни. Защото така повече не може. Защото да, това разбира се, това е с доверие, с очакване и така нататък. Аз съм наясно, че ще доведе и до оплюване, и до охулване. То върви заедно с първата част. Винаги. Но ако се наложи, трябва да се направи всичко това. И онзи ден се замислих. Да, ако трябва, ще се направи. Да. За мен е вредно хората да бъдат карани да намразват политическото. Да намразват думата партия. Състоянието на пребиваване в партия. И някак си това продължи десетки години. Изведнъж в партиите се оказаха
хорски лими, цинкови кофи, с особени форми на главата, с особени прякори, с особен интелект, бъркащи азиатски столици и така нататък. Ами не, на протеста са студенти, на протеста, преди малко говори професор Каприев, протеста получи подкрепа от стотици преподаватели, от интелектуалци, от хора от БАН. Извинявайте, защо всички трябва да мразим този процес, за да допуснем мутрите и мафиотите на 4 години да се качват с онзи асансьор, който вози 240 души? Ами ние се обричаме сами. Добре, аз накрая едно изречение. Не е ли странно положението в момента? Правителството не може да подаде оставка, дори и да иска. Вие не може да спрете, дори и да искате. Това не е ли кьорсо как? Ако трябва да говоря като политически анализатор, трябва да се върна 100 дни назад. Сега за нещастие съм вътре в центрофугата и риска да се изкажа като необективен е много висок. Но правителството лесно може да подаде оставка. Точно за 5 минути. Ако за миг лидера на правителството, собственика на правителството Бойко Борисов и собственика на парламентарното мнозинство Бойко Борисов, който управлява заедно с своя съдружник Делян Пеевски, погледне за миг не просто надписите на Европейския парламент или комисията, а си даде сметка, че колегите му или министрите в Западна Европа си подават оставката, дори когато не са спазили просто правилата за COVID и са навестили майка си и баща си. Знаете за кой пример говоря. Ето за такива дребни неща се подават оставка. А при нас, вижте каква грамада, онази грамада, на Цеко грамадата, се натрупа върху авторитета на едни хора и те продължават да стоят под нея, сякаш, че това е нормалното битуване. Добре, благодаря ви за сега. Любен Дилов, син журналист и писател. Да видим вие кое си спомняте, като гледате България. Сега 2013, 97, 90, където върна... Не ви върна господин Бабикян. Всяка аналогия е грешна, защото просто нищо общо нямат. И като масовост, и като ярост. 97 година имаше горящи барикади по магистралите. Сливен, Ямбол. Аз това лято обикалях много страната. И понеже анонса беше, че говорим за политически език, едно от големите несъвършенства на този протест, който иначе е много симпатичен. Аз съм голям привърженик на всички протести, защото протеста друса турбата и не позволява на плаховете да я изядат. Все едно на каква тема. Дали са пчелари, дали са всякакви, това е важно нещо. По-добре недоволен човек, отколкото доволна свиня, казва философ. Но, например, страната изобщо не протестира. Казвам го съвсем отговорно, просто наистина почти няма град, в който не съм бил това лято. Защо? Заради политически език. Най-важното нещо на един протест е да преведе на така наречените широки народни маси неговите послания и да ги докосне по най-важното. Да им каже, ви сега, ако не падне това правителство, ти ще живее все по-зле и по-зле, но им го обясни, така че да го повярват. Това не се случи. Не задава ли властта политически език? Не, говоря за езика на протеста. Не, политически език е това, което в момента правим, е нашия политически език. Начинът, по който се изразява Арман, по който говорят политолозите. Той не е типичен за езика, който чухме вчера в парламента и така нататък и така нататък. Въпросът е, кой задава политически език? Защото всяка от страните обвинява другата в агресия и простащина. Нека да кажа нещо, понеже моята специалност, нали, да. Хората не знаят на коя партия член Арман, аз знам, а пък не знаят, че моята специалност е история на журналистиката. И да ти кажа, че това е нищо ново, не само по света, но и в България. Има един прекрасен репортаж на Neue Zürcher Zeitung, един от най-старите вестници в Европа, който, между другото, е правен с помощта на Йосиф Хербс, който описва българския парламент, в който, която властта иска да прекъсне, т.е. депутатите на властта иска да прекъснат някои от изказващите се опозиционни говорители, взимат дървената кутия на тези, които стенографират и удрят с кутията, замерят този, който говори от трибуната и така го свалят от трибуната. Впрочем, кутията на човека, на който са взели кутията и се е хвърлили по забрай кой говори, е Трайчо Костов. Той е бил. Да, е бил. Много е забавен този репортаж, разгледан в перспективата на това, което се случва по-късно в България. Това не е нищо ново. Видяхме Байдън и Тръмп. Истината е, че стремежа на политиците, който беше роден от социалните мрежи,
от огромната достъпност до техния живот, до тази нова публичност, стремежа да играят все по-грубо играта, актьорската игра на политика, ги води до все по-груби територии, които се харесват на хората. По-голямо зрелище. А какъв е проблема с езика на протеста, с който започнах? Аз обясних, че проблемът не е в това, че хвърлят яйца или наричат някого мутра, лека жена и така нататък. Така викаха и на Бареков, викаха и на... И преди това, общо дето, арсенала от думи един и същ. Проблемът е, че той не може да проходи до по-големите маси от хора в България, които не разбират своя проблем в падането на властта в момента. И понеже няма и нито един белег на реална политическа криза, тук да кажат политолозите, нали? Нито правителство не може да управлява, нито парламента не може да се създава, то се получава един такъв вакуум. Получава се едно кабинетно занимание на протеста, което така изглежда от страната. София изглежда по-различно. Като се разходиш по жълтите табета, там ври, кипи, едни млади усмихнати хора, вез знамена, чувства се наистина като жълта жилетка. Идете в Пловдив. Просто съвсем различен е дневния ред. Не казвам, че е верния или правилния, просто е различно. И основният проблем е, може би, пък в това, че протеста няма единно лице. Отровното трио говорят едни неща, Христо други, Майя Манолова трети, и не знам тук да кажа тези, които това са учили да го обяснат, то не стига до до рибарите с Созопол или до добруджанските. А, пратиха ни риба. Да. Чудесни хора. Винаги има хора, които си ти пратят риба. Не. Изключение има различно. Аз, примерно, веднага няма да се съгласен с това, което каза за COVID. Нали, днеска тук 67 водолаза се тестахме за 2 часа. Без да чакаме и да без да молим никой за разрешение, браво, защото утре ще трябва да пътуваме. Но това не значи, че има електронна система, нали? Електронна няма, но работи. А електронно правителство правим от 2001 година. Електронно правителство е съвсем друга тема, там също съм много сърдит. Ама това е част от това. Но специално здравната система, въпреки че е много тежко, се справя. Даже доколкото съм чувал, дори много голяма част от тези, които бяха дарени респираторни апарати и така нататък, изобщо не са разопаковани, защото просто не се наложи и слава Богу, че не се наложи. Добре. Сега вие бяхте един от първите в България, който превърна Фейсбук постовете в литература, в книга. Нали, да, така? За всичко ли... Трябва ли да кажем, че Фейсбук и Твитър опростачиха езика на политиката? Те не го опростачиха, но те направиха революция, която все още не осъзнаваме. Революцията е сравнена с това хората внезапно да получат телепатия, способност да си четат мислите. Нали, никога преди в историята на човечеството единица информация с такава скорост не е прохождала през целия свят. Не говорим за обществото. И омразата обаче се оказа, че е доста по-бърза по тези... Човешката природа е една и съща. Нали, клюката се движи много по-бързо от добрата новина. Лошата клюка. Това е нищо ново под слънцето. Нали, от Библията насам. И в Библията кървавите сюжети са доста повече от благонравните. Да не кажа смазващо повече. Въпросът е в друго. Тази нова публичност задължава политиците да стават все по-големи палячовци. И ние го виждаме навсякъде. Нали? Даже нашите се отдържат. Доста се отдържат. Не, Тръмп и Байден дори има министър-председател, който забрани на един от министрите да пише във Фейсбук, за да не се излага. Нали, което не знам да се е случило. Много трябваше да. Не знам дали се е случило в друга държава, може би се е случило. Но искам да ти кажа, че наистина в целия свят става това. И явленията като Орбан и като Тръмп и като това е нов начин на говорене, нов Vox Populi, Vox Dei, който просто боледува от детските си болести, да бъде вулгарен, директен, без заобиколки, без изящни слова, без заден план. Право куме в очи. Някак си ще го трябва да свикнем с това и да го преживеем. Хората, които учат добре в училище и искат да са отличници, отново да почнат да бъдат ценност в обществото, да почнат да успяват. И аз мисля, че парадоксално точно това, което превърна, т.е. позволи на големите маси хора излаз директно в публичността, социалните мрежи и новите технологии, точно те ще въздадат обратната справедливост. Защото там има един критичен минимум от технологична грамотност, който като не можеш да го минеш и оставя в технологичното гето. Това важи и за политиците, важи и за потребителите на политиката. Аз мисля, че не скоростта е проблема. Някак си искам да... Скорост имам преди като технология. Нали? Скоростта като технология. По-скоро се промени мястото на говорещия горе и слушащите долу. Телевизора, радиото, вестника, това е някой, който някъде нещо е казал, написал, ти имаш право да мълчиш и да слушаш. Или да гледаш. Тук веднага коментираш. Или да четеш. Тоест, точката на божеството е някъде горе. В случая с тези мрежи, за които Любо каза, всички се чувстват богове.
и всички се чувстват долу. И всеки може да каже, ама има го и всеки обратно, може да чуе. Защото аз не знам, кажете му, тъй, че... Само нещо много важно, коментирай го, защото сигурно ще ти хареса. Те да кажат, аз не знам друг министър-председател, който да прави това, което прави Бойко Борисов с тия 100 джип. Защото отдолу няма цензура на коментарите. Отдолу има хейтове, има възторги, има стихове, има сюжети за гоблен, какво ли не. Пробваха, но... с хейтовето, но не мина. Абе, напротив, не как. Дай сега да го отворим, сега си извадя телефона, ще видиш, че има хейтове. Тоест, този тип публичност, хейтове, да. Този тип публичност, в който в момента ти позволяваш на хората ама, да, това да коментират, да гледат. Това не става по телевизора. Всичко... Сега в момента сигурно някой иска да си хвърли чашата по мен пред телевизора, но не може да го направи. Не, той може да хвърли друг. Чупи неговия телевизор. За това дръж твоя. Но във Фейсбук веднага, отдолу, нали ти е лошото така... е, че може да хвърли по някой нещо друго. Което ще остане за винаги. Тези години, за които Любо разказва, ама... да бяха излезли 10 публикации, Боже, колко е некомфортно и не особено идеалистично, ама дали естетически да се палят клади по кръстовищата. А дали е хубаво да се нахлува... как да ги нямаш? Да се нахлува в... Имаше ги. Бяхме анархисти... В парламента, разбивайки на таран задната врата. Помните ли да, или да се пали партийния дом? Ау, каква срамота. Никак не ми харесва дима. Аз говоря... Какъвто го говоря към друго? Аз говоря за хората. Аз говоря за хората. Говореше си, аз помня, че се говореш. Добре, кой при това положение в тази какафония печели най-много? Който вика най-силно или този, който мълчи най-убедително? Ами в момента печели този, който мълчи, от Слави Трифонов мълчи по особен начин. Взехте ми думата от устата, защото вие сте човека, вие сте човека, който може да ни подсети какво круи Слави Трифонов. Мога, но няма да го направя. Не, не, всякакви спекулации са излишни, нищо общо нямам с този проект и наистина не знам какво круи. Но познавайки го, това е един човек, който работи изключително целенасочено върху нещата, които си е поставил като задачи, вероятно ще го изработи добре това, което го е намислил. Това, което обаче искам да кажа, че тази нова публичност, която виждаме по целия свят, тя наистина е в един преломен момент. Аз не знам колко тя ще удържи. Защото идва едно насищане. Идва момент, което дори и най, да кажем, така, да, невзискателния в културно отношение човек ще каже, е байгън. Нали, вече до тук ми дойде от грубянщини, от кофти изказвания. Това, между другото, вече се е случило в историята на България, политическата, когато конфронтацията е ставала толкова голяма, че става контрпродуктивна. Не след като 65% мисля, подкрепят протест, сигурно го разбират езика на протеста. Да, абе, колкото и да е нисък. Да бяха 10% от тях да бяха излезли на улицата. Нормално, всеки... Явно е много нисък. Тук мога доста поспорим, но Не това е целта, защото вярата в колективната правота на индивидуалното независимство до нищо добро не е довела в историята на човека. При всички положения. Въпросът е друг, че ние поне за езика политически говорим, че може би това, което трябва да се случи, е всички страни да се опитат да формулират думи, чрез които да се разбират. Те не успяват да се разберат. По-лошото е, най-лошото че разбират вече думите на премиера. Да, най-лошото е... Ама те винаги са го разбирали. Той говори простичко. Но сега вече по-лошото е, че, например, жертва на едно такова неразбирателство стана идеята за Велико народно събрание. Значи този протест стартира, всички участници искаха да има избори за Велико народно събрание. Аз специално ратувам за това от 94-та година. Тогава съм го написал на хартия по-одрано, че трябва да има последното в историята на България Велико народно събрание. В момента, в който се загуби всяка възможност за диалог, това стана отново жертва на политическото противопоставяне. Не съм съгласен, че е липса на диалог. Ти прекрасно знаеш, че Велико народно събрание означава голям национален консенсус. Нищо друго даже, не можеш да направиш. Ако в момента стане, дали означава предсрочни избори, което иска протест. Протеста и предсрочните избори е друга тема. Не можеш да направиш такъв консенсус с 7% рейтинг на парламента. Извинявай, но те не му вярват като за обикновено народно събрание. За какво велико говорим? Ама чакай, той няма този парламент да е великото народно събрание. Този следващия, това е друга тема. Този парламент гласува процедурата. Следващия парламент е този, който ще преправя конституция, не този. Този гласува процедурата. Този парламент не може да гласува дори процедурата и предложенията, които да изготви. Защото юристите му дори са неграмотни. Няма как да стане. За да се свика Велико народно събрание, трябва предишния парламент да вземе решение. Именно следващия парламент ще е предишния. Добре. За да събере доверие. Това е абсолютна утопия. Значи, представете си, господин Водещ, как току-що са се избрали 240 редовни депутати, които влизат в новата си сграда, стария партиен дом. Прегръщат се като самодивите край Караджата и казват, айде сега се разпуснем и да има избори за Велико народно събрание. Това е няма абсолютна да утопия. А сега защо го има? Сега сме почти на края на мандата. Тогава ще го опитаме в края на следващия мандат. Така,
Първан, да, Симеонов... Това е мозък. Първан Симеонов и Димитър Ганев. Разговорът, общественият, е доста горещ. Въпросът е какво чува мнозинството? Не, то всеки говори на себе си в момента. Да. Оформиха се две групи, които говорят категорично на себе си. Тя Цвета Караянчева го казва. Тя казва, що ме обвинявате, аз говоря на моите хора. Между другото, всички говорят на... И това става в социалните медии. Между другото, според мен, това е ваше наблюдение. Някъде съм учил господин Василев. Това е част от дефектите на социалните мрежи. Те са привидна демократичност, но за тази демократичност има два дефекта. Поне първият е, че всеки говори на балона си. И втория е, че всеки може да е медия. Когато всеки може да е медия, всеки може да говори каквото си иска и трябва да живеем с фалшивите новини, както живеем с коронавируса. Тоест, трябва да свикнем, че не може да го изтребим, ще трябва да живеем редом с него. Фалшивите новини са обратната страна на демократичността, за съжаление. Големият проблем тук е следния. Значи, аз не знам дали със или без протеста, ама Борисов май вече и без друго минава в друг етап. Той и няколко пъти каза, че повече няма да е премиер. На мен ми изглежда след тия избори, когато е след те, много трудно той повече да е премиер. Това е първото. Второ, правят се исторически аналогии. Вижте, няма какво се лъжим. Нашата работа сме хладнокръвни. Обществото не е в икономически толкова гадна ситуация, че е толкова революционно настроение. Това е големият проблем на протеста. Не е дали е бил всеки ден. Да, между от протеста сбърка, че се опита да прилича на протеста от 2013. Сега гледам, че и студенти са влезли както ранобудните студенти на времето. Едно към едно. Големият проблем е, че този път страната е в малко по-добра кондиция. И тук, пак казвам... Не е проблем. Така не е. Проблем е за революция. Това не е проблем. Така че това е обяснението на голямата част. Обяснението винаги е парично. Съвсем накратко взимам повод от думите на господин Дилов, който спомена за политически език, който не може да бъде преведен от протеста на, да кажем, на хората, които са извън жълтите павета. Нали не е точно така, но няма никакво съмнение, че в България от доста години вече има два дневни реда, които вървят паралелно. Единият дневен ред е по-скоро на тази либерална градска общност, която е надмогнала своите материални тежнения и вече мисли за върховенството на правото. Това не е мнозинството от хората, които смятат за проблем номер едно върховенството на правото в България. Въпреки, че може би не се иска да е така. И Борисов разбра, че категорично е загубил тези хора. И затова той излезе с автомобила си и започна да раздава пари, както се казах. Защото той знае много добре, че този социалният дневен ред е дневен ред на мнозинството. И той тези ги е загубил, обаче тези може да ги пази. Те не са мнозинството, разбира се, тези, които пази, но са неговите, за които това е важно. Добре, да завършим с един въпрос, колкото е общ, толкова е и важен. Най-важната промяна, която е пред очите ни в момента. Защото, безспорно, момента е исторически. Най-важното нещо, което се случва, най-важната промяна, господин Дилов. За мен най-важната и горчива за жалост промяна е, че всичките надежди, че такова изпитание като COVID може да ни направи по-солидарни и по-добри, просто изчезнаха. Ние, обичайността на злото, нали, е по-силно от всякакви изпитания. Аз не знам какво друго трябва да случи на човечеството, за то да се стресне и да се опита да бъде по-консолидиран. Арман Бабикян. За мен е хубаво, че наистина много хора, над 60%, не ми се мери, не съм аз социолог, разбраха какво се случва в България. Не просто го разбраха, както казва Любо, те го знаеха и преди това. Решиха да го кажат и да го подкрепят. Оттам нататък въпросът кой е на улицата и кой не е. Да, това не е протеста на гладните, но е протеста на унизените и на тези, които не искат да живеят в миналия век. Това са хората, които искат икономика на знанието, искат морала на Европейския съюз, а не просто фондовете му. Искат правосъдието на Европейския съюз, искат антикорупцията на Европейския съюз. Това са хора, ако излязат ноември и декември, гладните са сопите, защото не могат да си платят сметката. Извинявайте, пак ли това чакаме? Онези са сметките за ток. Ама той Борисов ги е посрещал веднъж в края на първия си мандат. Забравихме ли? Да, ще излязат. И ще излезе, че стомашното ни мислене се намира над главата ни. Добре. Най-важната промяна, Първан Симеонов? Най-важната промяна е, че този модел на управление
вече няма да може да бъде толкова безнаказан. Управление ден за ден, без дългосрочно целеполагане, управление, което флиртува, а не води, управление, което отстъпва, не убеждава, това вече ми изглежда все по-трудно, или поне така се надявам. Димитър Ганев? Не само за България, но те много промени станаха напоследък. Въпросът е дали те количествени натрупвания ще доведат до качествени изменения. Тоест, дали COVID и технологии, както коментирахме съвсем коректно, това е съвсем нов етап. И прочие конфликти. Очевидно има някакъв хаос. Просто страх ме някакси да не би тези това количество от промени да не доведе до някакво щупване, до нещо, което няма да е по-добро. Благодаря ви. Дано. Благодаря ви за разговора. Вчера и днес заседаваше съвместната комисия по историческите образователните въпроси между България и Република Северна Македония. Преди малко се свързахме с доцент Наум Кайчев от българската част на комисията. Ето какво ми каза той. Доцент Кайчев, има ли напредък? Добър ден, здравейте от Скопие. Напредък може да се каже почти няма. Имахме една среща, която приключи почти без резултат. Може да се каже с съвсем минимален резултат. Дори по-конкретно казано, няма решение за Гоце Делчев. Имаше кратка дискусия, но така иначе няма решение. Също така появи се и нов проблем от страна на Република Северна Македония. Те не подписаха протокол от предишната среща, от деветата среща на съвместната комисия, който беше изготвен с основа на принципите, които до сега сме правили. Дискутирахме и за учебниците по история в Република Северна Македония за седмо отделение, т.е. за средновековието. И фактически от всичките наши 14 бележки за сега сме минали само 3 и на практика от тези две бележки, които дискутирахме в продължение на дълго време, едната беше отхвърлена от страна на колегите, а втората беше приета в един модифициран вид, приемлив за цялата съвместна комисия. Какво означава това? Може ли въобще да работи комисията? Проблемите са много. Проблемите са свързани и с средата, в която работи съвместната комисия. Настроенията тук, преди всичко в Република Северна Македония. Свидетели сме и в медиите, и в, има предвид, интернет медиите, но също така в телевизионното пространство, в цялото медийно пространство тук, че има една изключително негативна риторика спрямо Република България и това по някакъв начин рефлектира и върху дейността на цялата съвместна комисия. Добре, а не е ли причината, че българската страна се стреми да наложи нещо на тези хора, а те не искат да го приемат или не могат да го приемат? Има такова мислене и това е логиката на мислене на колегите от Република Северна Македония, които се съобразяват преди всичко с настроенията на обществото. Тук с така общо взето публичните очаквания, а не с това, което пише в историческите извори. Не с това, което пише, което самият Гоце Делчев, да кажем, е сътворил в своите писма. Тоест, какво се очаква в днешния политически момент, а не какво самия Гоце Делчев е написал. Или както каза един колега, ако аз обявя Гоце Делчев, че е бил българин, то ще бъда обесен на първата улична лампа. Ако вървим по този начин, ако мислим по този начин, ако вървим след обществото, то по никакъв начин няма да можем да свършим своята работа на историята, своята работа на съвместна историческа комисия. Това е моето мислене. А можем ли да вървим против обществото, независимо дали е в България или в Северна Македония? Разбира се, че можем да вървим. И аз тук мисля, че отговорността е на политическите ръководства. Отговорността е на политическите ръководства в двете страни, включително и най-вече на Република Северна Македония.
защото не мисля, че те са осигурили достатъчно подходяща среда за постигане на решение в съвместната комисия. Европа разбира ли българската позиция обаче? Това вече е въпрос на сигнали, които се получават, и въпрос на по-нататъчно осмисляне. Но при всички положения, в чисто исторически план, да кажем, няма спор за това какъв революционер е бил Гоце Делчев и какъв е бил той по своята народност, по своето народностно убеждение. Тоест, в този смисъл няма спор за това, че Гоце Делчев е бил българин по народност. Накрая една кратка прогноза. Какво ще стане с комисията от тук нататък? По принцип ние имаме едно така намерение, едно предварително съгласие да имаме едно следващо заседание до края на годината, края на ноември, началото на декември, и да продължим по-нататък и със своята дейност през следващата 2021 година. Говорихме за следващи 5 заседания. Така че динамиката на комисията, разбира се, ще зависи от политическите ръководства на двете страни, тъй като в крайна сметка ние сме един междудържавен орган по изпълнение на договора. И всъщност бих казал, че нашата роля е отражение на изпълнението на договора и съответно лакмус за това как върват нещата между нашите две страни. Благодаря ви. Благодаря и аз. С доцент Кайчев говорихме преди час и нещо, а с това завърши днешната панорама. Ще се видим точно след седмица. Желая ви приятна вечер.